Добър вечер. И аз като повечето хора, които са атакувани денонощно от мистериозните кутии, реших и аз да си купя една мистериозна кутия. Като я гледам колко е тежка, нема и 100 грама, 100-150 грама максимум. И сега, ето, показвам ви, че не е отворена. Нещо тропа вътре. Може би има белачка за картофи или белачка за краставици. На стойност 72 лева с доставката. Даже тук китайците са ми показали къде да отрежа кутията. Не, да отрежа опаковката. Тук имаме пунктирана линия тук. Отрязваме я кутията. Да видим дали ще има iPhone вътре. Ето. Някаква фирма Cargus е произвела опаковките, ама така. Както и да е, няма значение. И ето, даже вече на кутиите няма магическа кутия. Няма такива, нали, лепенки с панделки, няма и стикери. Ето. Няма стикери. Аз днеска го взех от куриера, защото гледам, че нещо тропаше вътре. Викам, може да е поне някаква фитнес гривна. Ама едва ли. И ето сега отваряме кутията. Ама то как се отваря тази кутия, никой не знае. Има тук някакви работи, някакви неща. Ето. Ето отваряме кутията. И какво виждаме вътре? Какво виждаме вътре? Това, както ви казах, белачка за картофи и флашка. Ето, за 70 лева получихте тези продукти. Ето, белачка за картофи, USB флашка. Това нещо не струва повече от 15 лева. Така че следващия път, когато решите да си купувате такава мистериозна кутия, си спомнете това видео, което аз съм ви заснел. Хубава вечер!